Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се отново на живо от зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето следващите минути ще проследим и втория двубой от първия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Черно море Мания от Варна и столичния УНСС. Добре ще ги различавате на екрана в оранжеви фанелки и черни гащета. Червени чорапи са домакините от Черно море Мания, срещу тях в бяло и черно състава на УНСС. Съди на днешната среща първи съдия е Стоян Димитров, втори Илян Илиев, делегат на родната централа е Пламен Хаджийски. Аплодисменти за двата отбора. Ето сега и главните действащи лица, които ще наблюдаваме в следващите часи 20 минути. Гостите от УНСС на вратата с номер 1 е вратар Мариан Ангелов. Другия вратар е Теодор Жеков с номер 10, 9 Стамен Арцов, 12 Росен Дачев, 19 Юли Дермански, 69 Радослав Ханев, 11 Красен Вълков, 23 Любомир Личков, 8 Александър Александров, капитан на отбора и играещия треньор Иван Стоилов. Домакините от Черно море Мания. На вратата с номер 20 Добромир Господинов. Резервният вратар с 21 номер е Станислав Иванов. Е полеви играчи с номер 5 Георги Танев. 8 Марко Костич, добре познат на футболната общественост. 9 Станислав Джамбазов, 16 Петър Радев, 11 Драгомир Младенов, 12 Георги Карагеоргиев, номер 14 Радослав Трончев, 17 Пламен Стойков и 18 Стоил Георгиев. Наставник на Черно море Мания Милош Тодорович. Всичко е готово за началото на този втори двобой. Припомням тези от вас, които са пропуснали буквално преди броени минути, завърши първата среща от новия шампионат на Националната лига по футзал. Драматично равенство 4 на 4 между двата отбора. Гостите от столицата поведоха с 2 на 0 след попадение на Юли Христова в 4-та минута и Дани Несторов в 5-та. След това Петър Петров в 15-та на Марина 1 на 2. Последва истински голов екшен след попадение на Николай Иванов в 31-та минута. 2 на 2. Отново той направи резултата 3 на 2. Сините изравниха в 37-та минута чрез Добрин Михайлов. Отново напред излязоха домакините след хетрика на Николай Иванов и буквално 30 секунди преди края Добрин Михайлов сложи точка на спора 4 на 4. Чухте и двамата треньори, Николай Михов на Левски и Димитър Кръстев на Варна Сити, доволни от подялбата на една точка в началото. Ето го и първия сарийски сигнал на тази втора среща от шампионата. Още веднъж Черно море Мания в оранжеви панелки, срещу тях УНСС с доста къса резервна скамейка в бяло и черно. В последния шампионат УНСС завършиха на второ място. Говориха битка с състава на Варна Сити. Черно море Мания, ако не ме лъжи паметта, приключиха на пета позиция, но сега всичко е различно. Тук доста рискована игра на капитана на тима Пламен Стойков, който загуби сега тази топка и напуска терена, заменен от номер 12 Георги Карагеоргиев. Също много опасен, бърз и повратлив състезател. Спокойно начало, макар че прогнозите са за доста успорван двобой, но както казахме вече, с оглед на многото рокади и трансформации в отборите, всъщност тук трябва да се извиня, не започва Добромир Господинов на вратата на Черно море Мания, а неговия колега Станислав Иванов с номер 21. Това е решението на новия наставник от Сърбия Милош Тодорович. Сега дълга топка за Радослав Ханев с номер 69, не успя да стигне до нея и тя напусна очертанията на терена. Карагеоргиев. Много той има опит за двойно подаване тук. Забавиха се малко. Тук е сарийски сигнал. Така отбелязваме и първото нарушение. Да припомня правилата, които
каза в началото на първия добой нашия гост коментатор Симеон Христов, че след 5 извършени нарушения в едно полувреме се стига до изпълнението на така наречената дълга дуспа. Видяхме в предишния двубой. Обаче бе пропусната от вратаря на Левски срещу колегата му Илиян Илиев. За тези от вас, които по-късно се включват в нашия ефир, 2 полувремена по 20 минути. Неограничен брой смени. Хокейни. Така че динамична игра е в футзала. Очакваме сега отборът. Ето първият е опасен, много силен удар на опитния Марко Костич. Национал по футзал на страната ни, добре познат. Този път над, високо над вратата на столичани. Тук нарушение. Първо и за Черноморемания. Трябва да се намеси доктор Кьосев. Не изглеждаше много сериозна ситуацията, но в случая. Да, мисля, че всичко е наред. Ще се изправи. Създател с номер 19, Юлий Дервански. И мисля, че точно той ще изпълни сега това статично положение. Както и преди малко виждаме дългата стена. Пламен Стойков като най-високо отпреди. Директен удар, рикошет, топката опасно мина. Малко на посоки там. Сега виждаме, че към нас се присъединява вече и Симеон Христов. Казваме го, добре дошъл отново. Благодаря. Така отиде да се подкрепи. Виждам, че вече е похапнал и има сили да продължи вторият двобой. Ти прогнозира, че очакваме доста, даже дори по-интересен от първия матч. С оглед на това, че они все не са в пълен състав, може ли да им изрега някаква лоша шега или 9 напълно са им достатъчни? Ами аз разговарях с старши тренера Иван Стоилов на отбора, но не се при среща. Той каза, че наистина имат известни проблеми с отбора, който е трябва да пътува за Варна. Няколко момчета не са имали тази възможност. Но пък като цяло гръбнака от състезатели, които играят дълги години в отбора на ОНСС, са тук във Варна, така че няма според мен да е от чак такова значение отсъствието на един или двама играчи. Нов треньор на Черноморемания, Милош Тодорович, знаем ли нещо повече за него и какъв стил така ще изповядва? Ами, да, знам няколко неща. Така, добър специалист от съседната на нас Сърбия. Отскоро е тук във Варна. Занимава се с, в интерес на истината, тренировъчния процес на два от варненските отбори. Тренират заедно играчите на Черноморемания и на Варна Сити. По стечение на обстоятелството имах възможност да наблюдавам няколко тренировки на отборите. За да не излезе така, че поддържам тези два отбора, внасям яснота, че всъщност моят син по същото време има тренировки тук в залата, така че наблюдавах няколко тренировки и правим впечатление, че наистина добър така утвърден специалист по футзал и се надявам да принесе като цяло за повишаване на нивото на този спорт в България. Да, благодаря за информацията, както отново си написал домашното. Вече 3-4 минута, нямаме все още точен удар. На какво го даваш това? Предпазлива тактика или все още проучване? Ами, двата отбора са много силни. Мисля, че така ще бъдат и от претендентите за титлата в страната, от основните претенденти, така да кажем. Те се познават много добре, въпреки че част от играчите играят в Черноморемания за първа година. Визирам Георги Карагеоргиев, Марко Костич, Станислав Джамбазов, които са в момента на площадката. Но смятам, че наистина все още се опознават и като цяло са така тактически добре подготвени и могат да застават правилно в защита. Едно от тактически неща, които се виждат в началните минути в отбора на УНСС е, че
Иван Стоилов може би ще практикува с тактика с смяна на, на цели четворки. Разделила играчите си на първа и втора така. Във втората играят той и Люболичков, двама от бих казал все още така доста голямата група играещи ветерани. До Ени, да. И двамата имат по 10 години футзал в България за гърба си. От другата страна Жоро Карагюргиев в момента излезе. А на площадката са останалите играчи, са Пламен Стойков, който между другото така понатрупа опит и стаж в румънския шампионат. Младия Станислав Джамбазов и така доста опитния и класен Марко Костич. И отново можем да кажем, че и двамата вратари, които са на, на игрището в момента, Мариан Ангелов и Станислав Иванов, са много класни. А пък още повече, че и резервен вратар е също така доста качествен вратар, като Добромир Господинов. Не съм свикнал да го наблюдавам като резерва, но явно така е преценката. И доколкото разбрах от, и от него, и от така разговорите, които творих с други хора в залата. Като цяло той има малко проблеми в момента с това, че не може да тренира пълноценно и може би за това е предпочетен Станислав Иванов, но пък трябва да кажем, че Станислав прави също, както казах и за Елян Илиев, забележителен напредък в последните няколко години. Тук трябва да отбележа, че доколкото разбрах към отбора на Черноморе Мания утре, може би във втория двубой трябва да се присъедини украинеца Димитро Желчук. Да, не съм го наблюдавал, чух за него, казват, че бил така, чух, че бил доста добър за нашите стандарти състезател, което ще повиши конкуренцията вътре в отбора и като цяло неговото ниво. Така един доста сватбарски шут бих казал на Пламен Стойков, но и при него се получава. Шутовете при Пламен Стойков не са лишени от логика, тъй като той има доста сериозен удар, а това, че ток в този случай не му се получи, не е нищо страшно и играчи от световна класа като Рикардиньо често се е случило да правят такъв тип сватбарски шутове, така че няма драма, бих казал. А ти отново тук искаш да ме жегнеш за моя любимец Рикардиньо, но аз поне това, което видях тук в Двореца на културата и спорта, не видях да има такова изпълнение от негова страна, но бях прекалено така ушашавен от това, което показа. С този нисък център на тежестта, наистина магиосник с топката. Изключителен играч. Самия факт, че той е футболист, футзалиста, който е избиран най-много пъти в историята за най-добър в спорта, няма какво да се коментира. Може би наистина лошото е, че и той към, така да се каже, към зените на своята кариера. И наистина, понеже аз обичам да гледам срещи на неговия отбор, Интер Мовистар все по-малко прави тази разлика и това впечатление, както беше преди няколко години. Сега отбелязваме една отлична намеса на вратаря Мариан Ангелов. Така бих казал, че ще бъде добре и за родния футзал, ако посети отново така морските ни столица, така, в един демонстративен двубой. А пък има ли някакъв шанс да играе в някой от нашите отбори, въпреки вече в края на кариерата си? Ами, аз да кажем, няма да коментирам тези неща. По-скоро самия факт, че отделяме време да коментираме играчи като Рикардиньо в родния ефир по време на среща от държавното първенство, означава, че вече доста вдигаме нивото на родния футзал. Да, много си прав. Виждаме доста бързи смени тук. Добър тайминг от страна на наставникът на Мания Милош Тодорович, докато, както и ти правилно забеляза, Иван Стоилов наистина е разделил отбора на две четворки. Той няма и какви други варианти да използва, но в случая на терена и ръководи отвътре своя отбор. Кораптим, УНСС, виждаме сега как се надъхват. Не мисля, че миналата година завършиха на трето място, в предходните две мисля, че завършиха на второ. Като цяло наистина много сериозен отбор и пак казвам, и двете им четворки вече няколко години играят заедно в футзал. Аз говорих с Иван Стоилов при началото на срещата и той ми сподели, че наистина много му е трудно да намери нови изпълнители в отбора и му се налага на него и на Люболичко да
да помагат и да влизат в игра, което пък също е похвално за, за тях двамата. Но смятам, че с това, тези усилия, които се правят за, за развитието на спорта, може би ще така костюма ще помогнат и на, на отборите да, да, да намерят играчи на, с, с по-добри качества, които да развият в футбол. Така 7 минути от началото на тази втора среща от новото първенство на Националната лига по футзал между отборите на Черноморе, Мани и УНСС. Нулево равенство. По-предпазливо казахме, че започват двата отбора. Сега ето отлична намеса тук. Мисля, че имаше изблъсък здрав между Станислав Иванов и капитана на УНСС. Нямаше повод да бъде от сериозно нарушение. Станислав изпревари състезателя с номер 21 в редиците на УНСС и първо стигна до топката, след което разбира се получи този удар. Видя ли отново да доктор Кьосиев тръгна с замръзителя към това, но без спрян на време този път? И той само така хори с него и не го ползва, може би ще му стигне за цялото първенство, така че нека това да остане в кръга на шегата. Пожелавам на максимално на брой пъти по-малко да бъдат на месте на докторите в срещу от Националната лига по футзал и наистина да няма причина за, за контузии. Не, наистина коректен тон, поне в първите два мача. Така, този път няма го, както ти каза, рупора или мегафона Бойко Косев. А, не, не, той също сигурно се някъде тук. Но няма да има повод да се обажда, поне в случая. Или отново. А, да. Тук е, но много спокойно. Да. При тази посещаемост не е много сложно да намериш който и да е в залата, така че... А, да, какво си обясняваш, малки интерес? Първи кръг може би се още... Предпочитам да не влизам чак в такива тежки детайли, на който се го обяснявам. Лично аз пак казвам, по-скоро се надявам от следващите пъти, тъй като мисля, че отборите... Не, мисля, че убеден съм, че отборите го заслужават. Състезателите също и, и от организаторите да дойдат възможно повече хора да наблюдават тези мачове, които са интересни. Така удобен момент да повторя, че в неделния ден, утре от 11.30 е първият двубой между съставите на Варна Сити и УНСС, а след това от 13.30 играят и Черноморе, Мания и Левски, така че има какво да се види. Заповядайте, уважаеми любители на футзала. Сега отбелязваме поредния пропуск. Номер 9 и Стамен Арсов от УНСС. Бе изведен в много добра позиция, но... Определено първата четворка на отбора на УНСС в състав Стамен Арсов, Юли Дермански, Росен Дачев. Дачев и Александър ли беше? Радослав Ханев. Радослав Ханев, извинявам се. Е така, бих казал по-креативната, по-стойностната от двете в, в УНСС и и те са и четиримата имат и срещи с националната фамилка, доста добри състезатели. От другата страна пък в момента на може би на, на площадката са също така Марко Костич, Жоро Кара, Георгиев и Станислав Джамбазов. И ако виждам, че и Пламен Стълков е готов да влезе, може би наистина тези играчи така, така са на доста, доста високо ниво за, за нашите стандарти. Така, 8 минути отбелязваме вече все още 0 на 0. Очакваме първото попадение. Сега възможно... Много хубава контра може да се получи в тази ситуация. Прекрасен шпагат с крака изби Мариан Ангелов. За трета поредна негова добра изява. Да отраденем заслуженото и на Кара Георгиев, който реши да го изненада в обратния ъгъл. Ето влиза Пламен Стойков. Мариан Ангелов тази година направи дебюти в плажния футбол. Пази на финалите в отбора на ФК Русе и се справи, бих казал, въобще не е лошо с това си задължение. Като малко след като приключи първият двубой, написа пост в една от социалните мрежи, че това, което е изпитал в плажния футбол като трудност, не е срещал в нито една друга разновидност. Да, ето нарушаваш обещанието да не говорим за плажния футбол. Говорихме за, мъкна го, да. Говорихме за Мариан Ангелов. Да, за Мариан Ангелов, да. Отново, много здраво такова телосложение виждате сега, което в случая обаче се държи за едно деликатно място. Доктор Кьосев тръгва този път без фризера. Да, този път може би е някъде из джобовите му. Не забравяй го на масата, да видим сега. Надявам се, че няма нищо сериозно.
Видим колко здрав физически е Мариан Ангелов, така че... Ще скочи 2-3 пъти на петите и мисля, че ще бъде готов да продължи. От коментарите, които чета в подпоста си в една от социалните мрежи, мога да кажа, че Билан би се гледа и във Франция, така че можем да бъдем, след като говорихме за Рикардиньо, можем да бъдем доволни, че и в извън пределите на страната правите съпричастни зрители с шампионата на България по футбол. Да, благодарим за рейтинга. Надявам се, че и в Белгия се гледа, тъй като и Ерик Картън да... И неговите са родници. Господин Карлтън, ще му обърнем специално внимание да бъде по-активен с популяризацията и да обърне още повече внимание за това да повече хора да могат да разберат коя телевизия предава Националната лига. Така и след това кратко лирично, така и рекламно отклонение, за което благодарим. Много се връщаме на терена в зала Владислав, където сме на път да преполовим това първо полувреме. Имаше няколко интересни ситуации. Сега Марко Костич добре бе затворен тук от номер 12, Росен Дачев. Явно наистина се познават много добре двата отбора, няма с какво да се изненадат и така доста успорно върви, равностоен сблъсък. Да, първата част от първото полувреме е абсолютно равностойно, с така, по едно-две, бих казал, положение пред двете врати, които можеше да стигне до гол. Сега отново Карагеоргиев, Джамбазов, Стойков и, бих казал, най-опасната четворка и Марко Костич. Правим впечатление, добрата игра и без топка, много се движат. Особено двамата футболисти на УНСС търсят позиция. Ето сега отново добър извеждаш пас и топката буквално на сантиметри покрай градата за късмет на Станислав Иванов. Малко по-чисти положения, ако трябва да бъдем абсолютно откровени, мисля за отбора на УНСС и двете се по-чисти възможности се откриха пред Стамен Арсов. За късмет на отбора на Мания не се стига до тях в нападение, но като цяло по-острите в нападение и по-стигащи до по-сериозни опасности за сега са столичани. Ти каза, че в европейски световен мащаб се забелязва така понижение на резултатността, по-успорвани, по-здрави двобои. Имало ли е случай така да приключи при боево нулево реми? Страшно редки са тези случаи. На пръстите на едната ръка се борят буквално мачове, които завършват при нулево съотношение на резултата. Аз си спомням за една такава среща в България преди известен период от време. Но наистина много рядко се случва двобой да завърши 0-0. Ми добре намеси на двамата вратари, много пропуски, мал шанс. Ето навлязахме вече в 11-та минута на двобоя. Черноморе Мания срещу УНСС 0-0. Здрава битка на терена между двата отбора. Сега възможност за контратака и страхотна намеса на Станислав. Да, много добре затвори ъгъла. Ще бъде акумулирано и нарушение на Пламен Стойков, тъй като задържа за фанелката Стамен Арсов. И нарушенията стават 4 вече. Да, изключително правилно решение на Илиан Илиев. Един от опитните съдии български по футзал, който свири също вече доста 10-12 години. Да, почти незабележими се заедно с колегата му Стоян Димитров. Така си вършат много добре работа. Да напомним, че отново делегат е опитния Пламен Хаджийски, който също си води доста внимателно така, записки. Следи. Забелязах, че след края на срещата така дълго говори с реферите. Имаше една ситуация, за която дал. Не мога да кажа какво са обсъждали, но знам, че така видях, че говори доста дълго време с тях, с дъска и листи в ръка и всъщност явно внасяше необходимата яснота в ключовите ситуации от предния двубой. Да, явно се усъвършенствате съдиите, разбира се. Много работят и заслужават похвали. Имаме трима международни съди, които постоянно имат наряди за турнири и квалификации, шампионски лиги, национални отбори. Тук пак местен плажния футбол, мисля, че Домир Ташков беше там човека, който ни представяш. Ташков и Иван Кирилов също са международни съди по плажен футбол. С страшно много наряди и през годината, и във времето. Влади Ташков в момента е в Дубай, където приключи турнира за Междуконтиненталната купа днес. И свири и там мачове. Беше преди това на световното клубно първенство в Алания
Общо взето наистина много така престижни наряди. А пък, като казахме, междуконтинентална купа по плажен футбол, не е лошо да видим кой успя да спечели титлата от между Иран и Испания в последния двубой, който се играе по времето на предния. И това е отбора на Иран, който за втора поредна и общо трета година вдига междуконтиненталната купа по плажен футбол. Тоест няма нищо случайно, защото за втори пореден път перците печелят. И за да не се отклоняваме много, мога да кажа само, че лично мое мнение, че тази година отбора на Иран не представляваше това, което беше миналата. Но може би шанс. Знаем какво представлява Испания в този спорт, така че... Да, за да победят с 6 на 3 означава, че наистина са били доста подготвени. Еми аз ти пожелавам поне една такава... Къде казва, че си я провел? В Дубай. Това е за 9-та поредна година. Традиционно, да. Традиционно се провежда там турнир за Междуконтиненталната купа. Аз имах удоволствието 2 години поред да присъствам, да наблюдавам, да бъда част от това мероприятие. Мисля, че то като цяло не е нужно да го описваме, тъй като нещата в плажния футбол, както и в футзала, в световен мащаб вече са на такова ниво, че наистина е изключителна наслада да гледаш. Еми да си помечтаем, че в юбилейното 10-то издание, къде далече ли сме от истината да има и наше присъствие? На този етап, в следващите 100-120 години, това няма как да се случи по принцип. Категорично. Да. Еми, може само да се наслаждаваме. Но най-добрите сега вече влизаме и в... Присъствие като участие на отбор ли имате предвид? Да. Значи 200-220 години. Е много грубо, но явно това са реалностите. За съжаление у нас. Втората четворка сега на УНСС, ако можем така да я наречем, която също добре е, явно... Както ти каза, доста време играят заедно. Да, доста време играят заедно. Играчът с номер 11 от отбора на УНСС е Красен Вълков. Красен Вълков. Така за по-широката общественост футболна, не знам дали ви говори нещо името, но той има записани игрови минути в отбора на ЦСКА София. Беше така един от талантите от бързите крила преди 10-та години. В момента практикува футзал, което е похвално. Да, наистина доста бивши величия. Имахме възможност с колегите март месец от Национална спортна база Бояна. Предавахме и една от родновизностите футбол 7. Видяхме там друга легенда, която беше се подвизала в доста отбори. Аз го помня от Спартак Варна, която играеха в Интер. Тото Генчо Симеонов. Така, въпреки на тази възраст, показва все още умения. Така че, както споделя и нашата легендарна осмица, който го може, няма значение на коя възраст си. Нивото на игра и на футзал в страната позволява възможността така бивши футболисти, които са прекратили активна състезателна кариера, да се преориентират в развитите държави. Много отдавна не е така. Вече повече от 10-12 години хората произвеждат футзалисти, хора, които се занимават с този спорт от деца и целенасочено. Много хубаво Марко Костич. Много елегантно бих казал правилно тук. Според мен прибързан удар, но по-скоро трябваше да потърси още едно подаване. Но много отдавна, както да се върна мисълта си, много отдавна състезателите, които практикуват футзал от деца, го правят и това ги отличава много като ниво, като класа, като бързина, като всичко. Да, съжаление, при нас няма такива школи, така да кажем, които от малки да започват. Футзал обикновено повечето, които се тренира и футбол, се преливат в редиците на футзал. Ами да, за съжаление много години обаче продължи този процес. Преди 15 години, когато започна по-активното развитие на спорта, можем да кажем, че тогава беше момента да започне и това, но не се случи и в момента точно за това така да кажем, играчи като Дани Несторов, като Иван Стоилов все още са на игралното поле. Без, разбира се, грам да ги обиждам, напротив, с необходимия респект към тяхните дела, го казвам. Така, остава 6 минути до края. Сега тук Марко Костич не остана доволен от това отсъждане на Илиян Илиев. Той обаче бе много близко до ситуацията и
Ако не виждам тук, мисля, че е пети фал. Или? Да, да, пети фал е много тънък. Много тънък фал, но в крайна сметка, както каза и ти, реферът беше прекалено близо и това бутане за него е преценил, че е нарушение. 6 минути до края на това първо по време, уважаеми зрители на B1B Action TV. Завъртяха отново първата четвърка. Тя като цяло си и повече игрово време стои на игрището. Явно са по-подготвени, така че пък и да видим какво ще измислят за този прях свободен удар. Със сигурност имат вариант, да видим. Както и ти казвам. Обигран отбор са, трябва да имат някакво заучено положение, от което да се стигне до удар. Само че Жоро Карагеоргиев предугади какво точно ще е. Да, много навреме тръгна. Тук с дългите си крайници Боми Седоков веднага пресече за кой ли път вече подаване. Малко силно бе това към Карагеоргиев, но... Ако не се лъжи, той също бе извън страната, Карагеоргиев. Да, да, Жоро, аз го пропуснах. Извинявам се така индиректно от ефир, му се извинявам. Той доста време игра в чужбина, има стаж в държави като Италия, Белгия, Франция и Холандия, мисля даже игра. Така че много наистина качествен, един от най-качествените играчи в страната. Дълги години е национал. Той по принцип е същото, между другото, е играл преди, мисля, че 10 години в зародиша на създаването на отбора на Черноморие Мария, като юноша. Беше там и сега един вид едно завръщане за него в този отбор. Предполагам, че и около него и Марко Костич, така двамата най-класни и Пламен Стойков, разбира се, ще се гради бъдещето на този отбор. Сега виждаме време за чертане и за схеми и двата отбора. По-бърз бе Иван Стоилов, докато Милош Тодорович се продължава да чертае тактиката. Забелязах, че и на плажния футбол така използвате. Тези не би казал толкова модерни технологии, но вършещи работа. Ако трябва да влизаме в конкретика, предполагам, че си ги забелязал в един отбор. Да. Няма да казвам нищо на отбора, за да не му правим реклама. Малко повече от 5 минути до края на това първо полувреме. Мисля, че така и ще протече. Може би вече във второто полувреме някой от двата отбора ще предприеме по-рискова и по-агресивна тактика на този етап. Още веднъж да споменем, че много ротации, много промени във всички отбори, така че нужно е време да се обиграят, да свикнат с стила и с изискванията на треньорите. Сега първите четворки, така поне образно казваме, на двата отбора са на терена. Наистина Пламен Стойков стреля от всяко положение. Не съм сигурен. Мисля, че Марко Костич е трябва да е бил първата четворка, въпреки че не можах да проследя... Да, Петър Радев е на неговото място. Фактическото начало на двубоя. Едва ли точно така ще успеят да вкарат гол на Станислав Иванов? Да. Хубаво бе изпълнението. Балон малко. Както знаеш, аз като вратар и аз бих уловил така, бих се намесил с вещината. А не, ти, тази топка може би даже ще да спреш на гърди, да окрутиш да, с крак да. И то с поглед напред в игрището, едва ли щеш да гледаш топката. Не искам да се хваля, но имам така доста добър извеждаш пас. Но скоро не сме имали възможности, поне познаваш доста от колегите, да се съберем така на терена обикновено. Ако искате да направим една инициатива и в някои от следващите мероприятия тук във Варна, между двата двобоя да направим един демонстративен двобой от две полувремена по 30 секунди, в който да блеснете. Срещу кого? Аз мисля, че варненските спортни журналисти срещу никой да не изявят, може да загубят, така че не е чак толкова сложно. Малко грубо. Ами имаше един момент сега отново нерви на... Тоест малко напрежение, не са нерви. Не са съгласен с това отсъждане на Стоян Димитров от УНСС. Обяснява той сега. Да довършим мисълта си за нашите изяви на терена. Както един най-популярният аматьорски футболен турнир, да не споменаваме, но Кехлибарена течност спря да съществува. Там бяхме канени за последно, но след неговото прекратяване вече нямаме изяви. Аз си позволявам наистина без грам
как се казва, шеговитост в това, което казвам. На първото мероприятие, което следващата година ще направим в плажния футбол, да поканя всички вас, теб и твоите колеги от Варна, като ще намеря и така подходящ съперник в лицето на така варненски известни спортни ветерани футболисти. И мисля, че за така доста голямата аудитория, която вече идва да наблюдава плажен футбол във Варна, ще бъде интересен един такъв сблъсък. Това приемам ръкавиците, ще обсъдим с колегите. Сега обаче трябва да отчетем две много добри възможности за Черноморе Мане. Прекрасна изява на Мариан Ангелов с плонш, с върха на пръстите на дясната, да се казва. Това и Пламен Стойков пропусна. И да приключим това лирично отклонение. При няколко години дори направихме боево реми 6 на 6 с женския футболен отбор на Варна. Мисля, че беше точно на 8 март. Сеща се защо е завършил така резултата. Но беше много здрав в бой. За нас и беше постижение. Така, също отбор, който участва в елита на женския футбол. Да, и доста така, за шеговито говорим за това, но аз знам наистина, че голяма част, както ти и твоите колеги във Варна, така обичате, т.е. само да простим тази атака. И Пламен Стойков последна преграда. Пламен Стойков спаси бора си от абсолютно сигурен гол, капитана. Направи точно това, което трябва да направи и застана там, където щеше да бъде отбелязан гол. Може да бъде похвален, от друга страна пък отбора на ОНС много може да съжалява, тъй като това беше най-чиста възможност. Най-чиста гол възможност за тях. Да, в тази 16-та минута. Да, все повече се съдържат тези първи четворки. Ами, правим впечатление, че отбора на... Аз точно това тръгнах да казвам и ти ми изпривали. Правим впечатление, че в отбора на Черноморе Мане основно се въртят шестима играчи, което ако искат да гонят нещо повече от призово класиране, говорим като за титла или не, или много добра намеса на Пламен Стойков. За пореден път успява да сбие това. Трябва да помислят сериозно върху това, тъй като с шестима играчи няма много малко е вероятността да се случи. Да, виждаме, че иска почивка тук. Пламен Стойков много се раздава. От единия край до другия край. Пламен може да бъде похвален, защото той след като играва в Румъния... Опасен удар на Карагеоргиев. Едно типично разиграване между него и Марко Костич. Жоро играе с много добре с левия крак, много силен му е неговия ляв крак. С пресечка от дясно на ляво, движение с поемане на топката и веднага удар. За негово нещастие просто ни попадна във вратата това. Греда тук, още един шанс. Изключително хубаво отиграване на Радослав Хинев, ли се казваше. Ханев с номер 69. Поотвори се двубоя. Поотвори се двубоя. Тук мога да кажа грешка и малко на Станислав Иванов. Той е длъжен там да затвори този ъгъл. И ако има случайно попадение, трябва да дойде от горна външна страна, не от там. Аз преди малко направи впечатление един жест, добата Добромир Господинов, как поздрави своя колега и го подкрепи при едно разминаване. Наистина голям фейерплей, коректно. Не е фейерплей, това е страхотен тандем. Добромир и Станислав доста време заедно. Са от няколко години заедно и мога да кажа, че уважението, което показват един към друг и подкрепата си, заслужава не похваля, ами абсолютно бих казал шапки долу за това, което те правят един за друг и по време на тренировачен процес и по време на мачове особено, наистина страшно много се подкрепят. Мога да дам примери много, но няма в момента смисъл. Не, наистина други спортове би трябвало буквално да се учат от такова взаимно уважение и сътрудничество между двамата. Последни две минути на това първо полувреме, след би казал, УНСС трябва повече да съжалява за пропуските, определено, въпреки добрите намеси на Мариан. И след тази греда, мисля да. Мисля определено, че УНСС, въпреки че не обичам израза, в който няма стойност с една идея, бих казал, са по-добрия отбор от Варна, от Черноморе Мане. От маняците Пламен Стойков можем да отличим с прекрасен намес и предотврати и сигурен гол. На някой път се разтегна с тия шпагати и успя да отклони топката в последния момент. Разбира се, Марко Костич е постоянна величина.
Виждате, леко... Това не би казал, че е втората четворка, но... С доста промени вече. Преливат от една в друга. Драгомир Младянов с номер 11 и... С 16-ти Петър Радев. Това виждаме, че Росен Дачев получава сега медицинска помощ от доктор Кьосев. Бедрения мускул. Имало удар. Малко повече от минута до края. Ще успее ли някой от двата отбора да вземе предимство сега? Възможност нямаше видимост. Добра Мариан Ангелов. Без затруднение. Възползва се от това с далечен шут Марко Костич. Много близко покрай играта. Отново, но за шанс на УНСС в страни. Много играещият треньор Иван Стоилов показва добри умения тук. Последни секунди на тази първа част. Черноморе Мания е отбора, който владее повече топката. Сега обаче не успя да центрира по най-добрия начин. Възможност за столичание. Задържа Иван Стоилов, ще стреля може би. И добавката не била добра на Любо Личков. Едва ли това можем да му кажем добавка. Изключително нескопосано от играване на Любомир Личков. Явно наистина той не само е... Още един шанс за домакините, Пропилян. Той по принцип преди да започне беше приключен, но наистина вече е в състояние, в което по-скоро запълва само. Колко тежко видяхме излезе Иван Стоилов е. Все пак правят каквото могат, както и ти каза ветерани, доаените в Личков остава на терена последните секунди. Преса от страна на Черноморе Мания, доста перспективно подаване тук. И... Това на Личков точно е стоене на терена, така че ти много правилно го каза. По-скоро добре заставане. Да, изключително така добро заставане има на игрището. Последни 4 секунди. Едва ли в тях нещо ще се случи, можем да кажем, че първата част. Атрактивно, да. Мариан Ангелов, така уважаеми зрители, след 20 минути игра от зала Владислав на комплект Черноморе във Варна. Отборите на Черноморе Мания и УНСС се отеглят при нулево равенство. След кратка пауза ще се върнем отново тук, за да проследим и второто по време на сблъсъка между тях.